Къде 8 точки, като че е малко финал или... Просто днес беше. Да, днес имахме определено слаб ден в нападение и в стрелбата от тройката, но това време проблем беше в защитата ни във втората десятка, когато позволяваме на Балкан да ни вкарат 29 точки и да си повярват. Те днеска стреляха с много добър процент от тройката. Здрави Деня, за да ни вкарат 22 точки с доста висок процент, при условие, че той има 8-9 мачна. Това, че ние на един вид днес си явихме в ролята на фаворит, по-скоро беше негативно за нас. Балкани играха много освободено и ние им дадохме естествено тази възможност, защото когато първото по време ти вкарват толкова точки на бърза атака на следващата защита и го позволиш да съберат самочувствие, става много трудно. И на няколко пъти се събуждахме, но за много къси периоди от време, което не беше достатъчно. Зоната им също ни, въпреки че се готвихме, ни създаде проблеми, стреляхме. Само 5 тройки сме вкарали, което е трудно да стане, но най-вече не липсваше агресията в защита от последните 3 мача, в които играхме добре и победяхме. Днес нямаше интензивността, нямаше тази енергия в някакви играчи като изключения по-скоро се случваше, но като цяло като отбор това не се случи, ще анализираме какви са причините, но на такъв турнир, който е супер интересен, точно това заради това, че един мач всеки може да елиминира всеки. Ако нямаш пределна мотивация и амбиция, не знам какво трябва да се случи, за да получиш. Очакванията, които ще мислите, може и да са повлияли, въпреки че аз така се опитах да насоча и цяло вниманието на отбора само към днешния мач. И въобще да не искат да не мислят за друг мач и друг ден, защото може да се случи точно това, да сгубиш и да те елиминират, но явно е повлияло. Може би от това, че последните 3 мача победихме, сме се повярвали повече. Нямаше тази енергия, отборен дух, агресивно сътрудничество на човек, което, за съжаление, днес в такава ситуация се оказахме от другата страна на барикада. Сега, Ами това е професионалния спорт, това е баскетбол. Един сезон имаш на всички им си иска да побеждават и постоянно да се на висота, но има такива моменти и затова трябва всички да проявим характер, да се направим анализите, да се стигнем и да продължим в последната фаза от сезона да се представим максимално добре. Защото и да поле последното завъртане от редовния сезон, имаме още следващата събота мача в Самоков и след това да се готвим максимално добра позиция да вземем преди плейоф. Поздравявам Балкан за победата.